Искате ли да забавите процесите на стареене и да запазите гъвкавостта на тялото си? Желаете ли здрави стави, сияйна кожа и стабилна костна система за един по-активен живот? Представяме ви рибен колаген плюс витамин D3 от Grevia, хранителна добавка съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, чиято основна цел е да благоприятства гъвкавостта и здравината на ставите и съединителната тъкан. Поддържа еластичността и хидратацията на кожата. Да благоприятства за здравината на мускулите, венците, зъбите, очите, косата и ногтите, както и незаменимия ефект да забавя процеса на стареене. Добавката ще допринесе за увеличаването на физическата ви активност и издръжливост, както и за преодоляването на умората и стреса. Поръчайте рибен колаген плюс витамин D3 от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към здраво и жизнено тяло.